Здравейте, хора! Там, че минаха няколко минути, да съм направил другото видео. Това ми е третото видео и вече мисля да отправя. Защо винаги ми е седено? Не знам. Но сега губя. Не губя чак толкова, но хубавото е, че почти никой не ми гледа. Не съм гледал отдавна и не знам. И не знам. От това видео може да е около 9 минути, най-малкото. Едно от най-малките. За сега е най-малко. Аз... Какво е това? И искам първо да кажа, че щом гледате и моите видеота, гледайте на сестра ми. Нейните са Виктория Лъвс се казва каналът. Тя има 6 видеота, повече от мен, аз имам 3. Но са много интересни. Тя... ако гледате моя канал, гледате и нейния. И ако искате, може сега да питам дали иска да каже нещо. Вики, иска ли да кажеш нещо на... Кажи, Пепи, че ти си брат и родител. Вие чухте. Ще ме обича и тя ми е сестра. Аз съм брат. И за това, ако не сте видяли каналът на сестра ми след моят, няма да ви убия. Няма да ви стане нищо, но просто сестра ми сигурно сте ви съдите. Аз какво правя? Какво? И... минаха 2 минути и мисля това да е 4. Тази лунта... Draw 2 cards. Uno. Минаха 5 минути. Минаха 4 минути, сега е 5-та.
Шеста сигурно ще спра. Ако някой не спечели. Разбира се. Няма да прекъсна докато играем. Draw two cards. Забравих да казвам. Сега това е край на видеото ми, най-малкото е, но и натиснете онзи прекрасен червен бутон за абонат.